Здравейте, приятели на нашия вариант. Днес ще си говорим по една интересна тема. А това е темата, ще тръгне ли Русия в широко мащабно настъпление на територията на Украина, в рамките на този конфликт, който виждаме днес, че се е разразил там. Както знаете, измина повече от година и половина от началото на специалната военна операция в Украина. През това време и руската, и украинската армия изминаха дълъг път на промени. Наблюдателите вече могат да обобщят някои от междинните резултати от операцията и да зададат въпроса какво може да се очаква от тук нататък. Първоначалните цели на специалната военна операция, обявени от Владимир Владимирович Путин на 24 февруари 2022 година, бяха на първо място помощ за хората в Донбас, които от 2014 година бяха непрекъснато обстрелване и унищожаване от армията на Украина в стремежа да си възстанови териториите, които смятаха, че са загубени. Освен това, на второ място беше демилитаризацията на Украина и на трето място денацификацията на Украина. След провеждането на референдумите в Донецката народна република, в Луганската народна република, в Запорожката и Херсонската области, към тези цели обективно се добави и задачата за освобождаване, както казаха руснаците, на територията на така наречените нови региони на Русия. Появата в ръцете на киевската власт на все по-мощни и далекобойни оръжия сега изисква и гарантиране на сигурността на руските стари територии. Факт е обаче, че дори след година и половина от специалната военна операция все още живота на жителите на Донецката народна република, на Луганската народна република все още не е защитен. 8-те години след минските споразумения, които бяха сключени, всъщност бяха използвани от властта в Украина, в Киев, за изграждане на мощни отбранителни системи, мощна ешелонирана отбрана на територията на контролираните от тях територии на Донбас. Поради тази причина все още не са превзети предградията на Донецк, Авдеевка, Маринка, Славянск, Краматорск. Вижда се с непредубедено око, че в тила на всеки един украински укрепен район са изградени десетки други, в които се разбиват всички атаки, които биха могли да предприемат руските части в момента. За да се гарантира превземането на украинските отбранителни линии, без да бъдат напразно жертвани личен състав и техника, според военните стандарти е необходимо да се изстрелят предварително около 1000-1200 снаряда. Проблема с недостига на снаряда за руската артилерия започна да се усеща още миналото лято. Видяхте какво се случи в Бахмут при превземането, че на практика Вагнер се оплакваха от липса на снаряди. Сега положението е малко по-добро. Липсата на снаряди не е толкова остра, но пък трябва да подчертаем, че военно-промишленият комплекс на Руската федерация увеличи обемите си на производство, но пък и разхода на тези боеприпаси в момента в отбрана, поради факта, че руската армия е в отбрана, е много по-малък. Освен това стои въпроса за износването на артилерийските цеви. Ако руснаците отново трябва да штурмуват челно укрепените райони на украинските въоръжени сили, този проблем ще изплува отново на преден план и ще се усети с цялата си сила. Ето защо сега украинската армия към този момент, след 10 години, може да се каже, че тя единствено, което прави, е да обстрелва мирните граждани от Донецк по площадите с едрокалибрена цевна и реактивна артилерия. В момента те започнаха да обстрелват и Крим, и руския тил. Или, общо казано, това означава, че проблема с превземането на Донбас от руските части в неговите географски територии, а същевременно в рамките на Азовския регион, може да бъде решен единствено чрез широко мащабни военни действия, при които украинските части ще бъдат обкръжени, а пътищата им за снабдяване отрязани. Руснаците много добре знаят, че в противен случай тази задача не може да бъде решена без неприемливи загуби в жива сила и техника. Но дори украинските въоръжени сили да бъдат принудени да се изтеглят от територията на Донбас и при Азовието, войната няма как да свърши.
Киев никога няма да признае новите региони за руски, а колективният антируски настроен Запад ще го подкрепи в усилията му да ги завладее с военна сила или да води терористична война, някакъв тип терористична война срещу Руската федерация. За съжаление, дори изграждането на така наречения санитарен пояс в североизточната част на Украина няма да помогне на Руската федерация срещу терористичните диверсионните действия на украинските специални служби на територията на Руската федерация. Помните смъртта на редица журналисти, които бяха на практика взривени, убити на територията на Русия. Също така е невъзможно и да се постигне към този момент денацификация и демилитаризация на Украина, докато тя е под управлението на сегашния или на подобен прозападен режим, да го наречем така. Задачата да се гарантира националната сигурност на Руската федерация чрез преговори с Киев, докато Вашингтон и Лондон стоят зад него, зад гърба на властта в Киев, тази задача е непосилна и неизпълнима. Подобна сигурност може да се гарантира единствено с военни и антитерористични средства. Една руска в момента антитерористична операция ще постави киевската власт в позиция, при която никакви преговори и помирения няма да могат да бъдат на дневен ред. При всяка антитерористична операция би трябвало все пак да си подскажем, да споделим, че всъщност главната цел винаги е била неутрализиране на всички терористи. Единственото развитие на ситуацията пред Русия е постигането на свалянето на сегашния русофобски режим и избирането на някаква проруска власт в Киев. Едва тогава Кремъл ще може напълно сериозно да говори за някаква реална демилитаризация и денацификация на Украина и за гарантиране на своята национална сигурност. За съжаление, възможността проблема с украинския нацизъм и милитаризъм да се реши бързо и с сравнително малко кръвопролитие беше пропуснат няколко пъти в годините назад. Първо през 2014 година, а след това и през пролета и лятото на 2022 година, когато украинците бяха все още слаби и неподготвени за каквато и да било мащабна атака. Най-голямата грешка на Русия обаче беше, че мобилизацията на въоръжените сили, мобилизацията на въоръжените сили на Руската федерация не беше извършена на време и не беше започнато настъплението от Херсон към Кривой Рог, към Николаев, към Одеса. Ако сегашната власт в Киев беше загубила своя достъп до Черно море преди година, целият ход на конфликта щеше да протече по съвсем различен сценарий. Но това не се случи и украинските части, ръководени от западните си куратори, днес могат спокойно да обстрелват Крим и руските военни и граждански кораби в Черно море. А в момента пък Руската федерация не разполага с оперативни възможности за решаване на този проблем. Десантна морска операция в момента не е възможна по никакъв начин да се случи в сегашните реалности. За наземна операция ще трябва да се включи много голяма групировка сухопътни сили, които ще трябва да премират през Днепър и да штурмуват високия десен бряг на реката. А това ще бъде една доста глупава авантюра. И предполагам, че руските въоръжени сили, ръководството, генералния щаб, министерството осъзнават това. Пътя до Одеса, който от стратегическо значение за победата на Русия, вече е прекалено дълъг. Кремъл може да го върви единствено с малки крачки от една локална настъпателна операция към на левия бряг на Днепър към друга малка операция. Първо трябва да бъде взет Купянск, след това Изюм, след това Балаклея. След това обкръжаването на най-силната групировка на украинските въоръжени сили в Донбас трябва също да се случи, вместо някакъв челен штурм срещу ешелонираната отбранителна система. След това трябва да паднат Чернигов, Суми, Харков, т.е. този прословут и толкова много говорен санитарен пояс да се случи в граничната зона. След това ще трябва да се премине към Днепър, към Полтава, към Кременчук, към Днепропетровск. Тогава, опасявайки се, че ще бъдат обкръжени, самите украински въоръжени сили може би ще се оттеглят към Киев и десния бряг. И едва чак тогава можем да говорим сериозно за Николаев и за Одеса, за преминаването на Днепър, за взаимодействието на сухопътните руски сили с Черноморския руски флот. Подобни операции може би ще бъдат възможни едва до година, през 2024 година. Но няма да бъдат възможни през 2023 година. И за да бъде избегнат същия резултат,
какъвто виждаме, какъвто е резултата от сегашното контранастъпление на украинските въоръжени сили, руската армия и флот ще трябва да решат редица сериозни свои вътрешни проблеми, които в момента ги принуждават да водят единствено една стабилна позиционна война с обединените и въоръжени части на антируска Украина и на антируския Запад, към който антируски Запад, за съжаление, можем да кажем чисто исторически, чисто кръвно, чисто езиково се присъедини и България.